кризата от 2008 година завари компанията ни с натрупан 20 годишен опит, широка гама от продукти, широка гама от клиенти, добро качество на производството, добре екипирани две производствени предприятия и добро финансово положение. Когато се изправихме пред трудностите на сриващия се строителен бизнес, ние бяхме принудени да вземем доста тежки, но по мое мнение правилни решения. Имахме започнати три проекта за разширение в Бургас, в Варна и много голямо производствено предприятие в София. Наложи се да бъдат замразени трите проекта. Наложи се да се разделим с част от сътрудниците си, което беше твърде неприятно емоционално, но много важно за нас в този момент беше, че ние обърнахме още по-сериозно внимание на иновациите. В течение на целия период на развитие ние сме се стремили да следваме челния европейски опит и да създаваме и уникални наши изделия. В период на криза в цял свят се създават много нови неща. Мисля, че ние направихме същото, особено по отношение на съоръженията за енергоспестяване. Това е тема, по която ние работим повече от 20 години. В момента нашето оборудване изглежда като ефективност и като качество на средноевропейско ниво с всичките предимства на по-евтиния български пазар. Това ни позволи да се разширим износа. И в момента имаме партньори в повече от 10 европейски държави. С странен сантимент си спомням времето, когато започнем. С ръчни инструменти, в нещо подобно на цех, гараж, барака и с много мерак. Постепенно започнахме да се учим да произвеждаме, да монтираме, да си създаваме нови изделия. В момента влагаме с собствени съоръжения, защитени с нормативни актове. Развиваме си технологията за производство, което води до ефективност, води до качество. Това ни дава някаква по-добра увереност за бъдеще, защото човек, когато произвежда качествено, на добра цена, нормално си намира пазара. В това отношение технологиите, считайки и интернет пространството, помагат изключително много. Това е начин да стигнем бързо до клиентите си, да си намерим доставчици, а и ние да бъдем по-лесно намирани. Спомням си времето, когато човек трябваше да отиде на специализирано изложение, за да види новости, които днеска се откриват точно за 15 секунди. Това значи икономия на време. Това значи улеснена комуникация. Личният контакт е нещо съвсем различно, той е много важен, но той вече е втората стъпка. Не е необходимо човек да познава целия свят, той трябва да си избере в своя бранш или там, където го интересуват контактите, с кого да се срещне. Когато установи, че това е подходящия партньор, доставчик или клиент, тогава вече се пристъпва към личния контакт. Но той вече е по-лесен.